Искам и аз да се снимам! Айде, после!
Ай, стига, чувай. Не само го. Тук се закъса. Е, там кисел тег. Той да такива ли са, че е ваше? Да. Ако искаш да е да вземем, да има. Да вземем една от това. Лаба са велико. С хръгата скина. Това бъде безпан да качим. Добре, добре. Това е от тук ли? А, това е от тук ли?